Какво мислиш за последната мода сред фолк певиците да си намаляват носовете? Знаеш ли кое е лошото да си намалиш носа? Кое е лошото? Че после трябва да си намалиш и показалец, за да може да си бъркаш с него. Да, да, има логика. Какво ти кажа за тази моза сред по певиците?